Не така в микрофона. Отстъпи малко назад. Добре. Айде, 3 и... Сега. Край. Пътеката на утринта, продавач ме срещна със цветя. Делник беше този ден, тих и най-обикновен. А цветя купува си цвета, що те празни трябва да красят. Но не зная и сега защо, как се случи и какво бе то. В този делник, в този ден, тих и най-обикновен. Аз неволно пред цветята спрях и посегнах с очи към тях. Сега. Радост има скрита някъде край нас и настъпва час, когато без да ни попита. Тя долита. Продавачът се усмихна и ми подаде цвети без пари. Делник беше този ден, тих и най-обикновен. И камбани звънеха безброй, че внезапно стана празник той. Сега. Радост има скрита някъде край нас и настъпва час, когато без да ни попита. Дръж. Тя долита. Но не зная и сега защо, как се случи и какво бе то. В този делник, в този ден, Браво. тих и най-обикновен. И камбани звъннаха без